Здрасти, баба, как си? Ми как да съм, бе, Георги? Добре съм, ма да ти кажа, не съм добре. Много ма болят краката, вече не ми се живее, да ти кажа, пусти крака. Такова и да ти кажа, никой не идва да ме види. Просто вече. Ти кога ще се жениш, бе? Комшията Иван се оженим, ти кога? Аз съм малък още. Бе, как ще си малък, бе? Аз на 17 родих майка ти, на 18 се ожених за дядо ти, на 19 станах баба, на 20 станах прабаба. Ами ти кога, Гладен ли си, бе, Гладен ли си ти си по-малко тук да хапнеш? Не съм гладен. Не. Как не, бе? Я се погледни, бе! Колко си слаб, кекав си направо, 20 кила с да пикани гащи, Няма как. Ето тук ще сложа от чере малко бобец. Има тук да хапнеш, малко да налееш кокъл. Там деца кога ще имаш, бе? Ще излизам. Бе, къде ще излизаш? Бе, чакай, бе, Георги, чакай малко, бе. Добре, айде. Добър ден. Сядайте. Знам, че не ме уважавате и без той. Здравейте, бе, ученици. Как сте? Добре сме, госпожо. Как мина лятната ваканция? Супер. Какво си мислите, че ще правим днеска? Я да чуя. Ще си говорим. Да, бе, ще стоим и ще си приказваме друг път. Нито ще се гледаме, нито ще си приказваме. Днеска започвам да изпитвам. Хич не ме интере кой чел, кой ни чел. Сега ще ви препитам да видя кой е прочел книгите за лятото, дед ви дадох списъка. С кой да започнем първо? С кой? Номер... Георги, айде на дъската, моето момче, да те видя колко си прочел ти. Щото те гледах аз по тиктока на лайфчета, майфчета, там как му викате. Айде всички, запишете какво прочетох през лятната ваканция като заглавие. Сега ще ви оправя аз. Сега. Ще видите. Комбопия дали. Така, кой следващия? Здравейте, доктор Георгиева. Георги, ти ли си, бе, моето момче? Пак ли? За кой път вече ми идваш ти тук в моя кабинет, За кой път? Какво има този път? Ами, болен съм. Болен си. Що миналия път пак беше болен, ама май не беше. Ама ти в колко часа ми идваш? Аз ще излизам в обедна почивка. Да, малко си укъснял. Аз записах час. Ще дойдеш утре някъде към 7-8 сутринта. Аз сега отивам да пия кафе, да ям и ще се забавя, па може и да ни дойда изобщо аз наобратно, да. Бележка? Ти ще се оправиш, пи един парацетамол и то ще ти мини. С теб няма никой, няма никой. Значи, че ще жат тея чанти. Чакай се обадя аз на Георги да дойде ми помогне. Айде вдигни, бе. Георги, къде си, бе, момченце? Играя на компютъра. На компютъра. Айде слизай да ми помогнеш с чантите, че много тежат. Да, прибирам се от магазина. Награбила съм се като магаре. Идвай да ми помагаш, хич не ме интересува, че играеш на компютъра. Компютъра по-важен ли от майка ти, бе? Ще дойде, ще ти дръпна шалтера аз. Момченце! Същит като баща си. Човек да не те помоли нещо. Слизай веднагически, хич не ме интересува. Компютъра по-важен. Неразбрани дечурлига, бе. Къде го? Айде, бе, Георги! Само тебе ще чакам. Идвай! Че хубаво време навънка, как пиче, днеска направо ще съм в много добро настроение, ми се струва, да? Мамо, да знаеш, че излизам с приятели да играем, че е хубаво времето. Георги! Къде ще ми ходиш с деца ти, бе? Навънка не е окосено, не е изчистено, не е прибрано, не си изкарал и пералнята. Ще ми излизаш ти да ми играеш с деца. В никакъв случай! Значи, разваляш ми настроението от рано сутрин. Никъде няма да ходиш. Хващай косачката и почвай да косиш трева.
Георги, ставай веднага! Айде, готов ли си? Нали ти казах, че днеска заминаваме на море 4:00, да си готов да избегнем трафика, да си оправя багажа и всичко да е готово. Ей, значи, винаги последния момент чакаш. Винаги, след 5 минути да си слязал, няма да те чакаме. Ей, неразбрано дете, все последния момент чака, все. Ей, значи, че няма място къде да ги слагам тея дини и пъпеши. Мамо, готов съм. Георги, готов ли си? Я, латко, да ми дадеш раницата да сложа тея дини и пъпеши от твоята раница. Абе, мамо, за какво ги вземаш те дини пъпеши? Кисели краставички, за какво са ти? Как защо, бе? Ти знаеш ли колко струва едно парче дини и едно парче пъпеш на морето, бе? 10-15 лева. Аз парите да не ги рина с лопата, я! От вкъщи ще седем всичко, ще си нарежеме като излеземе на морето там и ще ни е много убо. Кисели краставички съм взела, лютеничка съм взела, да, давай раницата, тук и не ми се отговаряй. Хайде на морето, скачай бебето. Как е на задната седалка, бе, Георги? Има ли място? Хайде на морето, скачай в бебето. Лято е време. Добър ден, кажи, Атя. Елати на тази каса, виждате, че колежката има много хора. Не хапя, елати ще ви обслужа. Здравейте. За къде ще искате билет? За центъра. Чакайте да проверя дали има първо места. Има едно място. Колко билета да давам? Един. 2,50. Ето. Ето ти билет. Какви са тези 50 лева? Не мога да ви разваля. Сега съм отворила гишето, аз пари такива не мога да развалям. Не. Сега ще искам от колежката да видя дали тя има... Съмняваме. Колежке, 50 лева да ми развалиш и мисли? Не. Нямаш. Един младеж тук за билет са 2,50 лева, иска 50 лева да му разваля. Как така, ма? Сега какво да те правя? Трябват моите личните да ти развалям. Имам само евро. Ето. И следващия път да си разваляте парите. Не сме банка. Добре, довиждане. Хайде, ученици, по двама за ръка към класните стаи. Хайде, първият звънец удари. Чао, мамо. Чао. Георги, как си, моето момче? Хайде, честит първи учебен ден. Здравейте, госпожо Караманова. Честит първи учебен ден и на вас. Да си жив и здрав и да има много шестици тази година. Съмняваме, но надяваме се. Какво е това, което държиш? Имам подарък за вас. Подарък ли? Че какво да го правя той дърва, бе? Заповядайте. Благодаря ти, Георги. Нямаше нужда да ми подаряваш цвети. От мама. Майка ти много добре се изсетила за мен. Да, айде влизай, хващай се за Сашко и влизайте в класната стая. Добре, Хайде, Сашко, хайде. Дърво ще ми дава. Иванова, здравей. Какво е това? Абе, един от моите ученици дърво ми дава. Що ти Да. храстма? Цвети вика, цвети. Айде влизайте.